Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Казвам добро утро на Кирил Горанов. Добро утро. Добро утро. За какво ще си говорим днес? Ти ми спомена нещо в предварителния разговор за токсичните връзки. Това наистина е много интересна тема, но пък е и много сериозна, защото много хора сякаш избират да живеят в такива токсични връзки. Какво всъщност представлява токсичната връзка? Значи токсичната връзка, тя винаги е токсична за единия партньор. В много редки случаи може връзката да е токсична и за двамата, но винаги имаме принципа на садиста и мазохиста. И в крайна сметка, какво представляваме? Форма на дисбаланс, ако мога така да го нарека. Значи, когато го погледнем от астрологична гледна точка, човека, който е най-ощетен в случая, обикновено има нужда да бъде във връзка от гледна точка на зоната на сигурност. Това, че сигурността ще му коства изключително много енергия, изключително много лоши емоции и така нататък, това даже може да бъде прежалено в един момент, само и само човека да се чувства стабилно във връзка. Това какъв тип стабилност е, защото тя е малко, как да кажа, измамна до някаква степен, защото тя е стабилна само в нашето съзнание, а всъщност тя е една разрушителна връзка и това по някакъв начин не уврежда ли психиката ни и отношението ни изобщо към хората? Уврежда, и то тук е интересното всъщност е, че това малко е като поговорката, нали, по-добре е старото, но познатото лошо, отколкото новото, което не го знаем. Нали, това е форма, нали, страх излизане от извън комфортната зона. Аз съм забелязал, че хората, които са в такъв тип токсични връзки, много често имат няколко архетипа, които са силно залегнали. Един от тях е архетипа везни. Нали, той си е свързан с връзката. Друг такъв архетип е архетипа риби. Нали, тук не говорим за зоди, говорим за архетипи. В смисъл, вие можете всяка една зоди и то архетип да го имате. Нали, но най-интересното е, че всъщност, за да се стигне до такъв тип връзка, обикновено това са връзки между хора, които имат доста еднаква енергия. Нали, истината е, че наистина хората се привличат, когато има разлики в хороскоп. Ако са много еднакви, примерно един човек с много огън и въздух като енергия, нали, огнените и въздушните знаци преобладават, ако направи връзка с човек с огнена и въздушна енергия, цялата връзка става твърде динамична в един момент. Това е форма на крайност. И това нещо почва да избива в негативи. Най-добрият вариант е да тежи. То почва да тежи в един момент и това обикновено такъв тип връзки не са и много дълготрайни. Нали, ако имаме отиване в другата крайност, много земя и вода, нали, говоря образно казано, много земя и вода, ако има в едната карта и в другата, тогава вече може да имаме токсичност, която е доста по-продължителна. Огъня и въздуха са елементи в астрологията, които малко по-бързо приключват тия неща. Докато земята и водата могат да ги влачат с години такъв тип взаимоотношения. Интересното е, примерно, че даже и в хюман дизайна имаме така наречените дефиниции. Ние сме го коментирали това. Да. Имаме една двойна дефиниция, която човек, буквално центровете не са му вързани на една верига, а са на две отделни части. И такъв тип хора, те са предразположени към това да имат партньор. Те не могат да функционират без определен партньор. Не се чувстват пълноценни. И това са изключително хора, които са зависими от партньора. От гледна точка на токсичност може да се стигне до големи крайности. И това всъщност се вижда в нашата си лична карта. Не е необходимо да е, например, картата на мъж и жена и вече да се гледа. Вижда се дали има хора, които са си по-склонни към това да бъдат в токсична връзка и такива, които са по-склонни да устоят себе си. А можем ли да го отработим и да не влезем в тази токсична връзка? Първото нещо е разбирането за това нещо. В смисъл осъзнаването. Нали, човек ако осъзнае след... По принцип токсичните връзки са форма на урок. Нали, човек влиза в една връзка и разбира, че е токсична, може и да не разбере, там е проблема. Иначе, ако сте чували за... 100% сте чували за такива неща, но, примерно, връзка, която е 4 години, па 5 пъти са се събирали, па са се разделяли, това е форма на токсичност. Това е форма на токсичност, която е супер широко разпространена, особено в днешно време. Ма казваш, 4 пъти са събирали, разделяли, образно казано. Добре, тогава не ни ли светва по някакъв начин лампата, че един имаме урок, проблем? В астрологията е така, всяка една планета представлява даден архетип, даден урок.
в зависимост от това ти дали си научиш урока, той ще се повтаря докато не го научиш. Има хора, които ги учат тия уроци на 60 години. Има хора, които ги учат на 25. Нали, въпросът е колко ти е отворено съзнанието. Дали си окей да го видиш? Нали, хората обичат да се самозалъгват. И, да, много обичат, и много обичат проблем. Оправданията. Аз съм срещал хора, които даже им е интересна астрологията и се самозаблуждават, че им е окей в дадена връзка, защото разбираш, че един Марс или един Меркурий бил добре поставен. Това не е фактор. Значи астрологията не е само планети. Там имаме много консултативна част. Вие трябва да видите този човек дали наистина е окей. В смисъл, то си личи. То затова казваме, нали, че астрологична консултация. Не е много правилно да се казва, нали, аз отивам само на хороскоп. Нали. Идеята е да е консултация. Нали, нормално астролога да задава въпроси, за да види вие по какъв начин си работите картата. Да види отношенията как работят. То си личи, между другото. Много, много ясно се вижда. Защото като видиш в една карта един човек как би трябвало да се държи и отсреща това нещо не отговаря, значи тук имаме модел, който не си работи картата. Щом не си работи картата, няма как да си вземе уроците. В този ред от мисли, вие може да се явите като някакъв своеобразен психолог или да, човек, който да посъветва... Има връзка с психологията, да. Да, това сме го коментирали много пъти. А слушат ли хората? В смисъл, слушат това ли, е... чуват ли, значи, това, което искаш да им кажеш? Аз обичам да казвам така. Хората чуват, когато дават. Хората не чуват, когато не дават. Така да го обясна. Много е просто. В астрологията е така. Ако човек не иска да слуша, той няма да чуе. Не може ли да се отработи и това? Защото това е най-важното. В смисъл, ти, ако не искаш сам да си помогнеш, поне аз вярвам в тази максима, че ако човек сам не иска да си помогне, едва да ли да. Нещо отвън да. Може да му се помогне. Това е малко като момента с здравето. Нали? То здравето не е за всеки. Нали? Човек трябва да се грижи за тялото си, за здравето си, а не да чака последния момент и тогава да търчи по лекаря. Да, и ние за това сме тук като здравна телевизия, за да даваме информация на хората, че има решение. Това не е важното разбирането на това нещо. В смисъл, когато ти не си щастлив в една връзка, значи няма връзка, в която нещата наистина са нон-стоп перфектни. Това е ясно. В смисъл, една връзка задължително, вътре има някакво напрежение, защото ако го няма напрежението, няма го има и привличането. Но не трябва това нещо да взима превес над нормалните взаимоотношения. То не трябва по никакъв начин емоционално да ощетява партньорите и да се стига до крайности. Има ли ги тия крайности? Има ли го това емоционално ощетяване? Значи тази връзка в някаква форма е токсична. Тя може да е токсична в психически план, в емоционален, може да е токсична и в физически план. Това е вече най-голямата крайност, като се стигне. А до какво? Само това ли е най-важното? Да избягаме, да осъзнаем, че връзката е токсична и да избягаме от нея, за да се поправим към по-добро? Не е задължително да се бяга, но пак казвам, не се знае от коя страна на токсичната връзка ще бъдете. Нали, това е другото нещо. Да, може защото вие да ако сте ние причиняваме човек, токсичната връзка, тогава пък няма при да имаме, хора, които може би, има по-силно, да силно изразен архетипа на Овен, на Марс, на Скорпион, на Плутон, ако ще по-обсебващите архетипи, марсовите, човека може вие да го обсебвате. Нали, много е важна обективността, тя връзката е от двама човека. Нали, това е да. Също много важно. Защото имал съм клиенти, които буквално по време на хороскоп са разбирали, че те са токсични към партньора си. И вече искайки, разбирайки тази информация, много е важно човека да иска да го поправи това нещо. Защото може да му е удобно. И това го има. Да. Много интересна тема. Мисля да продължим да говорим малко по-детално за токсичните връзки, защото си мисля, че все повече и повече в днешното ежедневие някакси се примиряваме да живеем в тези токсични връзки, защото, както и ти сам казваш, по-неудобно така и имаме някаква сигурност. Благодаря ти за този разговор. Ще те очаквам и следващата седмица. Благодаря ти. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning, за да видите какво още сме ви подготвили.